Да кажем, че за разлика от Бога, който е абсолютен, несътворен дух, ангелите са сътворени духове и, бидейки сътворени, те са по-близо до нас, отколкото до Бога, който също наричаме дух. Още веднъж, бидейки сътворени духове, те са по-близо до нас, които също са сътворени и също носят духовна същност. Отколкото до Бога, който наричаме Дух, но Той е абсолютен Творец. В този е смисъл, не си мислете, че Бог и ангелите са Дух в еднаква степен. Както ние също казваме, че имаме Дух, но по никакъв начин, когато казваме, че ние сме Дух или имаме Дух, не мислиме, че нашия Дух е равностоен на Божествения и може да причини същото и има същите свойства, каквито има Божествения Абсолютен Дух. Бога Троица. Създателя на всичко, подателя на живот на всичко. Апропо, един от а, големите мислители на юдеизма в първите десетилетия преди Христа и първите десетилетия след Христа, Филон Александрийски, твърди, че ангелите са души без тела. Тоест, между тях и нас има нещо общо. Ние сме сътворени духове или души. Сега, трябва да знаете, че в юдаизма и в раното християнство думите душа, дух са много гъвкави понятия, както и в Библията. Ние се опитваме да изведеме дефиниции от множество текстове, но нека да ви кажа, че библейските писатели не са пишели дефинитивно, с дефиниции, те не са имали тълковни речници, които са ги задължавали да употребяват думите по строго правило. Те са описвали. Те са създавали по-скоро поезия, те са създавали по-скоро мисловни картини, описателно, вместо дефиниращо. И от тук вече има проблем. Когато ние, мислистите в а, дефиниции хора, или през дефинитивно точно мислене хора, четат Библия, Написано от хора, които не мислят дефинитивно или не дефинират, когато казват едно или друго. Важно е вие да се поставите в ситуацията на древните писатели, да разберете какво те искат да кажат в рамките на своята собствена култура. Това е много важно упражнение. Не е нужно вие да вменявате неща от вашата култура към културата на автора. Това е абсолютна грешка. Думите пътуват столетия и хилядолетия и те променят значението си. Не си мислете, че една дума, която е спомената някъде в Библията преди 2000 или 4000 години, значи същото нещо, което значи днес. Просто трябва да проверите дали това е така и трябва да сте сигурни, че това е така. Но това ще ви се наложи само ако вие спрете да бъдете читатели на Библията и се превърнете в изследователи. Има и такава възможност, има и такава опция. И тя е препоръчителна за онези, които са минали начинаещи. Нивото начинаещи. Ако стоите винаги и само в ниво начинаещи, Библията ще ви обърка, Библията ще ви омръзне. Много бързо. За съжаление, и много проповядващи все още са на ниво начинаещи. И как всъщност да заведат другите на ниво? осведомени или напреднали при условие че самите те си остават начинаещи. Но нека да се върнем към идеята че ангелите са сътворени, сътворени духове и това е лимит който те притежават своята природа и лимит който самите те трябва да признаят за себе си. Да повярваш в абсолютния Бог означава също да признаеш своя лимит, своето ограничение да се разпознаеш като създадено от Бога същество. И ако това въжи за нас, как мислите? Дали въжи за тях? Разбира се. И, нека да ви кажа, първо, то е осмислено от тях, защото те са преди нас, а после от нас. Грехопадението, както на ангели, така и на хора, е опит за разширяване на ограниченията. Или опит за отричане и пренебрегване на лимитите, на лимитите на нашата тварна природа, било то ангелската за ангелите или човешката за човеците. Ангелите са сътворени, те са сътворени преди човека. И в този смисъл ние можем да кажем, че ако Библията ги нарича синове, както по-късно ще нарече синове всички, които са признали Единородния, Син на Бога, Вечния, който е дошъл и станал човек, то те са Първородните в семейството. Те са нашите братя. И всичко, което се случва на нас, първо се е случило на тях. А именно сътворението им и тяхното признаване на тяхното лимитирано, ограничено съществуване. Признаването, тяхното признаване на това, че смисъла на тяхното съществуване се корени в Бога, който ги е сътворил за себе си. В момента, в който Ангела се опита сам да припише смисъл на своето собствено съществуване, той се откъсва от първоисточника и спира да бъде лъч, изразяващ едното слънце, откъдето Ангела излиза. Боготворец. Следователно, той помръква. Подобно на хората. И за това в падението си ангелите и хората могат да имат разбирателство, съгласие, те могат да си бъдат помощници. И обратното, в спасението, в признаването на върховенството на Бога. В живота на семейството на Бога, ангел, човешкото семейство, може да има подкрепа между ангела и човек. Разбира се, първия винаги помага на по-малкия. По-големия, този, който е по-близо до бащата, който разбира бащата по-добре, защото е по-съзнателен и имал е повече време да се самоосъзнае, може да бъде помощник на втория, на неосъзналия си. И така, една подсказка, която в друг контекст съм ви подсказвал, напълно е възможно на първо ниво притчата за блудния син и за двамата сина, които бяха деца на един баща, блудния, който беше по-малък и който излезе от дома и похарчи парите и се освини и после се върна и онзи, който остана в дома, безропотно работеше в интерес на бащата, но после не влезе в партито, защото не можа да преглътне, че по малкият се е върнал и е получил такова внимание. На първо четене може да е трагичната история на юдеите, които са били верни на Бога, които са били лоялни на Бога през закона, които са се бъхтали на полето, за да изпълняват закона. А сега не могат да преглътнат спасяването на езичниците и това, че те по благодат получават милост от Бога и се връщат в дома. Първородния народ на Бога, спомнете си какво Мойсей трябва да каже на фараона пусни първородния ми. Ако не аз ще взема твоя първороден, началото на книгата на изхода. Това е първородния народ на Бога. Много от тези хора не могат да преглътнат факта, че сега езичниците, които са се освинили, нарочно използвам тази дума, драматично, Знаете, че свинята е а, символ на езичеството, на нечистотата, на духовната, моралната а, нечистота, а и физическа, защо не? Тя е символ на езичеството. Сега, от нези, които са били с свинете и са живели като свине, се връщат и получават такова внимание. На второ ниво, в дълбочината на този текст, в мистичното значение на този текст, това е историята на някои наши ангелски събратия които са отказали да влезат в партито, в банкета, който бащата Бог прави за второто си дете, човечество, което по милост ще бъде оправдано. Нищо, че е паднало изключително ниско. И от тук може да разберете някои от динамиките на разрива на отношения между Бог и някои от неговите първородни синове. Или така нареченото сатанинско падение в името на какво се случва то, казах ви в самото начало, че историята на Бога с хората е в същото време история между хората и ангелите. Те нишки върват ръка за ръка. Те са неотменими една от друга. Разбирате ли? Бог, ангел, човек, тройна нишка. Въжето на съществуванието, на сътворението, на изкуплението е тройно въже. Бог, ангели, хора. Пак казвам ангели, в поп език. Духовни същества. Семейството на Бога се състои от Върховния Бог, Бога Троица, който осиновява както духове, така и духове в плът човеци. Ангелите са сътворени преди човек. Някои от ранните отци на вярата твърдят, че първо е редно да се създаде мисловно-чувственото, чистото духовно, после да се създаде материалното и накрая чувствено мисловното да се синтезира с материалното в човека. Айде сега да го разбием на парчета. Първо трябва да се създаде мисловно чувственото. Духовния свят, духовната реалност. Вашия мисловен и емоционален свят е вмъкнат във вашия физически свят. Във вашето тяло, вашия ум, вашето мислене, вашето самосъзнание е вплетено във вашето тяло. Обаче, нека да ви кажа, вие сте там в тялото си, то е локацията, в която протича ваше мисловен и емоционален живот, обаче този живот е свободен от тялото. Иначе нямаше как да вярваме в възможността на душата или духа и на ума да съществуват извън тялото. Това вече съм ви го задавал като постулат. Ако мисленето и чувството, ако мисловния емоционалния свят са напълно зависими от хормоните на тялото, от физиологичното, това означава, че в момента в който духа или душата, тук ги използвам взаимозаменяемо, разума, чистия разум, който поражда и емоции, защото всяка мисъл поражда емоция, кореспондираща с ако това нещо напълно зависи от тялото ви, от хормоните на тялото ви и от сивото вещество, с което интерпретирате реалността, в момента в който направим опит да ги изведеме от тялото, те приключват с дейността. Но църквата вярва, че те не приключват с дейността. Защо? Защото се оказва, че тялото е само дом, в който се вмества същинския човек. И затова Павел в Първо Коринтия ни мисля, че беше петата глава, твърди, че тялото е телесна скиния или хижа. И че ако ние изгубиме земната си такава, трябва да сме спокойни, защото има и небесна скиния. Помните ли този текст? Което означава следното, че тялото, биоса, биологичното съществование е като дом, в който се вмества обитателя, личност, човек, дух. Но Павел казва, че ние можем да сме и в къщата и извън къщата. Нали? Следователно, ние можем да съществуваме на чисто ангелско ниво. Извън телесно. И затова, когато а, писателя на евреи ни говори, че ние сме имали достъп до Небесния Иерусалим, до града на живия Бог ни казва. Че ние сме имали достъп не само до този, който стои на престола в Небесния град, в Небесния Иерусалим, ние сме имали достъп до събранието на хиляди тържествуващи ангели и до събранието на Първородните. И до духовете на онези, които са били усъвършенствани. Тоест, Писателя на евреи говори на евреите, че както те преди са имали по хоризонтална достъп, до Ерусалимския храм и присъствието на Бога и там са събрани племената на Израел, така сега по вертикал ние имаме достъп до небесния престол, до който трябва да пристъпваме с дразновение, но заставайки пред престола, мистично, в духа, пред престола на нашия отец, ние заставаме в събранието на два рода същества, два вида същества. Едните са нетелесните, чисти духове, които ние Събирателно наричаме Ангели, Небесните духове, които никога не са сътворявани и живели в тела, те са нетелесни или безплътни, но там, според 12 глава на Еврей, са и духовете на усъвършенстваните праведници. За други думи, там има наши брати и сестри, там са мъчениците на Господа. Говорим за първи век, контекста на преследване там са всички, които са устояли до край и те сега са не само в ангелско присъствие, в ангелско събрание, в тържеството на ангелите. Но те съществуват извън тяло в ангелско измерение. Защо? Защото това е възможно. Защото това е възможно. Така, връщам се към идеята. Отците твърдят, че Бог първо трябва да създаде разумно чувствения свят, който Библията нарича небе или дух, а след това земята, материалния свят. И да вплете тези две нишки на битието, те две нива на битието в човека, който е и небе, ангелско съществование, нематериално, безплътно, но и земно, животинско, растително, природно битие. От пръста на земята. Още веднъж. Небе, невидимо, ментално, умствено, мисловно. Вие знаете, че света на мисълта е безкрайно по-дълбок и по-гигантски от физическия свят. И че всеки ум, колкото и да е плитък, е безкрайно по-дълбок от най-дълбокия е океан и по-широк от разширяващата се Вселена. Защото мисълта няма предели. Тя е някакъв друг вид битие. То се вмества в материалния, но разбираме, че напълно излиза извън него. Не е нужно да ви го доказвам. Вие сте това. За съжаление, вие сте привикнали до толкова, че вече не го регистрирате и не го считате за чудо. Първо имаме мисловния емоционален свят, света на духа, който Библията нарича небе, а ангелското битие, След това имаме чистата материя, Земята, която е пуста и неустроена, и Бог започва да я е устройва и създава все по-сложни форми на живот, които обаче са от материя, от пръста на Земята. Накрая създава последното същество, битие първа глава, което във втора глава получава като дар дъха на живота. Бог вдъхва в ноздрите му жизнено дихание, и оттам нататъка човека става диалогичен партньор на Бога и на ангелите. Защо? Защото в себе си той синтезира тези две реалности. Да го обобщя. Земя, чистата материя, или това, което Библията нарича видимо и небе. Дух. Така, че Бог първо създава небето, а после земята. А небето и земята се синтезират в човека. Който носи и синтезира, съчетава в себе си те две природи. И затова човека може да е приятел и на животните, защото е от земя, но и на ангелите, защото е дух. Тоест, той е кръстопът между тези две реалности. Но... Тези размишления ви ги казвам в контекста на всеобщото сътворение. Сега, много важно за мен е да разберем и да признаем, като завършек, на кой ангелите дължат своето сътворение и кой е причината и смисъла на тяхното съществуване. Сина Божи, Твореца на всичко. Това е казано в Колосиани първата глава, чета ви 15 и 16 стих. Стихове, които ви прочетох и върху тях размишлявам в контекста на Исус като хляб на живота. Сина Божий като смисъл и като хляб на живота за нашето съществуване, но трябва да разбереме, че Той е смисъл и основа на нашето съществуване толкова, колкото и на ангелското. На съществуването на духовните същества. Та в Колосяни, казахме първата глава. 15 и 16 стих теме следното. В него става проза Сина Божий, който е образ на невидимия бог, първороден преди всяко създание. Тук имаме разграничение на раждането на Сина в недрата на Бога Тройца и сътворяването. Той е първо роден. Преди всяко създание и докато Бог ражда Бог от Бога по силата на Своята воля, от Своята природа, то когато Бог сътворява, създава по силата на Своята воля нещо различно от Неговата природа. Едното е раждане, другото е сътворяване. И затова в първа глава на Евреите ще се подчертая, че Сина е наречен Божий Син но Той е единороден, Той е първородния и е от природата на Бога Отец, докато ангелите, ако въобще са наричани Божи синове, те са усиновени, това е логиката, те са въведени в семейството, това им е, им е дадено, но те са от различна природа. Те не се раждат от Бога, те биват сътворени. Това е аргумента на първа глава на евреите. На кого Бог е казал, ти си мой син, днес аз те родих? Там е, цитирано е. Ангелите Божи обаче са създадени като вятър и като огън. И тук имаме противопоставяне на два псалма. Втория псалом и 104 четвъртия. Ако си водите записки, просто си го запишете, защото аз препускам през тези текст. Но ги запишете и ги изследвайте. Втория псалом разкрива раждането на сина във вечността през раждането на сина на царя, на Давидовия месия, във времето. Защо? Защото всичко, което се случва горе в недрата на божествения живот, трябва да се отпечати както в ангелския, така и в човешкия свят. За това са едни сложности. Знам, че няма да хванете всяка топка, която изстрелвам към вас, но и да пропуснете няколко, няма проблем, имате го записано. Това нещо, което казвам, и ще можете да го слушате отново и отново. Духовете са сътворени същества и тяхната природа въобще е не несъизмерима с еднородния. В този текст ни се казва не само, че той е разграничен, защото е първороден преди всяко създание, но се казва следното. Четем 16 стих. Понеже чрез него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята. Видимо и невидимо. Било престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез Него и за Него бе създадено. Още веднъж, чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята. Всичко видимо и невидимо. Сега, кои са обитателите на небето, на невидимия духовен свят? Ангелите. Следователно, Той е техен Творец, както е Творец и на нас. Първата глава на Евангелието на Йоан ни казва, че всичко чрез Него стана и без Него не е ставало нищо от това, което е стало. Следователно, основанието да има духовни същества с духовна природа, с иерархия, която има различни рангове и съдържа в себе си различни рангове и статуси на различни духовни същества и духовните същества да имат многообразни функции, основната причина е Сина Божи. Нашия Спасител, който стана човек. И след това, за да бъдем сигурни, че го разбираме правилно, апостол Павел казва, че той е твореца на всичко видимо и невидимо. Казахме, видимото е физическото измерение на, на творението, невидимото е духовното невидимо измерение, на всичко сътворено и Павел казва, било то престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез Него и за Него бе създадено. Ако трябва да поискам обяснение, когато Павел казва престоли и господства, началства и власти, дали Павел говори за престоли и господства, началства и власти на Земята или и на земята, и на небето. Защото както човешкото общество функционира като структура, като иерархия, като институции, като съобщност, така и духовният свят съществува като царство, като иерархия, като съпочинение, като функции, като различни рангове, като небеса. Сега дали са три, дали са седем, можем да спорим. За това ще говорим утре. Та да завършвам със следното. Нещо, което светите отци са разбирали. 33-я псалом ни казва, това можем да го прочитеме в псалмите. Искам да ви го прочита, а не да ви го цитирам, защото мога да сгреша, а текстът е много фундаментален. Псалом 33. Шестия стих ни казва чрез Словото на Господа са сътворени небесата и чрез диханието на устата му цялото им множество. Чрез Словото на Господа началото бе Словото, Словото беше у Бога, Словото бе Бог, всичко чрез Него стана и без Него не е ставало нищо от това, което е ставало. Чрез Словото на Господа, чрез Сина на Бога Отец са сътворени небесата. И чрез диханието на устата му, Руах, Светия Дух, това вече сме го уточнявали, когато говорихме за троицата, цялото и е множество. С други думи, тук ни се говори, че причинител на това пространство и създател на всички обитатели на това пространство е Сина Божий в тандем със Светия Дух. Следовател, Сина, който стана човек, е техен създател, основа на тяхното съществуване, причина те да съществуват и този за който съществуват. Колосия ни каза, всичко чрез Него стана и за Него стана. Тоест, те са чрез Него, от Него, но и за Него. А след това разбираме, че Сина Божий винаги и всякога твори съвместно с Светия Дух. Тоест, както за хората, така и за духовните същества въжи това правило. И с това завършвам. Създадени и осветени от Сина и Духа които съвместно са сътворци и изкопители. В нашия случай изкупление от греха, а в техния случай освещение, които и те, и ние трябва да постигнат. И от тук нататъка трябва да разберете, че тези същества, които са създадени да бъдат вечни и които са създадени да живеят в непосредственото присъствие на светия Бог, на святия, когато го гледат някой от тях, които са най-близо до него, даже си скриват лицата, но през цялото време пеят. Те крила не им запушват устата, запушват или заслепяват им очите, но устата им пее. Свят, свят, свят е Господ. Утре ще разберем, че едно от имената, които са дадени на духовете, живещи в това присъствие, присъствието на святия Бог е светии. Ако те са светии, той е защото са създадени от сина, но освещавани или постигащи съвършенство чрез Светия Дух. Живота, който те живеят, им е подаден от Бога и за тях живот означава участие в живота на Светия Бог. С други думи, техният живот би следвало да бъде участие в танца на любовта. Танц, в който сме покаяни ние. Но преди ние да се хванем на това хоро, те вече са там.